А сега отиваме при друг кмет на район Чердика. Средния район. За да видим какво ще се случи с опожарения блок, за който ви разказвахме. Ба ти не ми даваш да се включи въобще. Това трябва да се включиш. Ние ви потърсихме за помощ, тъй като 2015 година се случи пожар. Блокът тече, покрива тече. Самата община не се грижи за нас, живущите, които сме останали. Събираме си всички заедно пари, за да си правиме водопровод. Абсолютно всичко. Казаха, че постепенно ще ни се дадат жилища и ние ще бъдем изведени от този блок. Всеки казва, този блок не може да се обитава в него, трябва да се напусне, но не се взимат никакви мерки. След пожара ние сън не ни лови. Тия, където сме останали, не можем спокойно да спиме. Не може от изпаренията, от тия миризми, не може да си вземе въздух. Никой от никъде не взима мерки. Затова се обърнахме към вас. Ако може по някакъв начин, чрез медиите поне нещо да се случи. Скъпи приятели, вече сме в кабинета на кмета на район Сердика, господин Тодор Кръстев. Господин Кръстев, блок 11 в квартал Военна рампа е буквално пред срутване. В него и сега живеят хора. Как е възможно това нещо? Прави сте, наистина. Положението в блок 11 в едната част, в която е горяла, покривната конструкция е компрометирана и при валежи се получават така наводнения на долните етажи. В другата част, в която продължават да живеят хората, покривната конструкция е добра. 2015 година, когато беше пожара, ние се опитахме да пренастаним всички живеещи към този момент. Те бяха 11 семейства, 5 от тях се съгласиха. Другите 5 останаха да живеят там. Проблема е, че към 2015 година не можахме да им осигуриме жилища, които да бъдат със същия найем, който те плащат към момента. 13 лева, 17 лева, 20 лева. Нали, това са наймите, които плащат хората към момента. Тази сграда опасна ли е за хората, които живеят в нея? От вчерашната проверка, която имаше от специалисти-конструктори, се оказа, че тя не е опасна. Трябва да се заздрави покривната конструкция, за да бъде предпазена от дъждове. Ако продължава да стои така, разбира се, че ще е опасна. Надявам се, че тази година ще успеем да намерим финансовите средства, за да бъде отремонтирана изцяло. Как ще се решат проблемите на хората, които живеят там? Ще се опитаме отново да ги пренастаниме, но разбира се, ако те желаят, защото 2015 година всеки един от тях ни отказа писмено, че не желая да бъде пренастанен. В какъв срок ще бъде укрепена сградата? Много бих искал да го направим скоро, но всичко зависи от финансовите средства, които успеем да осигурим, за да възстановим покрива. След като се възстанови покрива, вече общите части са по-лесни. Хората, в случай, че се обърнат с молба към вас, ще бъдат пренастанени. Така ли да? Да, могат да разчитат на това. Обещавам. Обещавам. Скъпи приятели, това бе мнението на кмета на район Сердика, господин Тодор Кръстев. Естествено, ние от Господар на ефира продължаваме да следим случая. Това е за сега от нас, за Господар на ефира, Влади Василев.